Зодия Везни. Скъпи Везни, април не е месецът, в който да чакате. От месеци наред сте готови да направите някои дългоочаквани промени, които са много необходими. Бъдете готови за нови приключения, нова енергия и връзки от следващото ниво. Този месец ще усещате кое работи и кое не. Скорпион. Не само професионалният, но и вашият личен и социален живот ще бъдат динамични през април. Харизмата и чарът ви ще блестят по-ярко от всякога. Обградете се с хора, които обичат да виждат как успявате и които биха празнували заедно с вас успехите ви. Зодия Стрелец. През април определено животът ви може да стане по-хубав, показва таро картите. Ще успеете да отстоявате позициите си. Усилията ви ще бъдат възнаградени и определено ще блеснете с талант и постижения през новия период. Зодия Козирог. Скъпи козирози, през новия месец ще привличате хубавото като магнит към вас. Това може да се отнася за по-обещаваща работа, влиятелни приятели, здрави и значими връзки или дори мечтания дом. Вселената ви подкрепя. Зодия Водолей. Нов месец, глътка свеж въздух за вас, Водолей. Отделете време за себе си, любими занимания, разходки с природата. Понякога най-добрите идеи идват, когато най-малко ги очаквате. И Зодия Риби. Таро картите ви съветват през април да впрегнете своя потенциал и огнена страст, за да постигнете целите си. Може да се наложи да положите допълнителни усилия, за да успеете, но ще си заслужава. Този месец празнувайте както малките, така и големите победи. За пълна прогноза четете в Аз жената БГ.